Слагам очилата, за да изглеждам малко по-интелигентен. Нека си поговорим за съня. В това видео няма да говорим как да оптимизираме съня, а по-скоро защо да го правим. Какво въобще е сънят? Повечето хора си мислят, че сънят е нещо пасивно, някаква пауза, в която тялото ни просто се изключва. От биологична гледна точка обаче, сънят е едно от най-активните и най-добре синхронизирани състояния, в които мозъкът и тялото ни влизат. И в много отношения сънят оформя начина, по който мислим, чувстваме и функционираме. Не случайно прекарваме 1/3 от живота си в това състояние. И сега, правилният въпрос не е защо губим толкова време в сън, а по-скоро какво би се разпаднало, ако не спяхме. Сънят не е някакъв лукс, който може да си позволим само ако имаме време. То е регулирано физиологично състояние, което поддържа ученето, вниманието, емоционалната регулация, имунната функция, метаболитното здраве, въобще определя дългосрочен риск от заболявания. Вече има много изследвания, които показват силна асоциация между краткия сън и по-високия риск от затлъстяване, диабет, хипертония и най-различни сърдечно-съдови заболявания. Ако махнем сложните термини и стигнем до същината, идеята е проста. Мозъкът и тялото използват съня, за да вършат задачи, които са или невъзможни, или много по-неефективни, докато сме будни. За да разберем съня, е важно да мислим за него в две основни направления. Едното е количеството сън, т.е. колко дълго спим. Другото е качеството на съня, колко дълбок, непрекъснат и добре синхронизиран е той. И двете имат значение. Това не трябва да го забравяме. Може да си 8 часа в леглото и въпреки това да спиш много зле, ако графикът ти е хаотичен, стаята ти е твърде светла или топла и мозъкът ти е толкова превъзбуден, че не може да свали оборотите. За тези фактори стоят две основни биологични системи, които действат в синхрон. Това често се описва като двупроцесния модел на регулация на съня. Процес С е циркадната система. Тя казва на тялото колко е часът. Процес S е сънният натиск. Той казва на тялото колко дълго е било будно. Когато двете системи са в синхрон, качественият сън идва изключително естествено. Когато обаче не са в синхрон, ти може да си капнал от умора и въпреки това да не можеш да заспиш. Както вече казахме, една от основните системи е свързана с циркадния ритъм. Това е вътрешният часовник на тялото или една 24-часова система за синхронизация, която координира бодрстването и сънят. Този така наречен часовник се намира в малка област на хипоталамуса, която се нарича супрахиазматично ядро. То представлява група от неврони, които регулират секрецията на мелатонин и кортизол, регулират телесната температура, както и инсулиновата чувствителност, например. Светлината е нещо, което сверява този часовник. Когато погледнем към един светлинен източник, светлината попада в специализирани клетки отзад в ретината, които съдържат меланопсин. Тези вътрешно фоточувствителни клетки на ретината сигнализират на мозъка дали е ден или нощ. Те са особено чувствителни към светлина с дължина на вълната около 480 нанометра. И преди да си изкараш нанолинийката, това на практика е синята светлина, която идва от повечето лампи и дисплей. Между другото, слънчевата светлина също е синя светлина. Вечерно време, когато светлината обичайно намалява, супрахиазматичното ядро сигнализира на хипофизната жлеза да секретира мелатонин. Нещо интересно, мелатонинът няма директен ефект върху съня, както например има инсулинът, който директно сваля кръвната захар. Мелатонинът просто дава сигнал на тялото, че е време да се подготви за сън. Самото заспиване обаче идва от много други сложни фактори. Тоест, мелатонинът се приема по-скоро за хормона на тъмнината, отколкото на съня. Втората основна система това е сънният натиск. Колкото по-дълго си буден, толкова по-силен става натиска да заспиш. Основната молекула, която работи в този процес, това е аденозинът. От момента, в който се събуждаме сутрин, аденозинът започва да се натрупва в мозъка. На практика той е страничен продукт на невронната активност. Колкото повече ползваме мозъка си, толкова повече аденозин се натрупва и когато той се свърже с съответните рецептори, ни кара да се чувстваме по-сънливи. Нещо интересно. Кофеинът работи, защото временно успява да блокира тези аденозинови рецептори, без да изчиства самия аденозин. И когато ефектът от кофеина приключи, натрупа ли се аденозин, много бързо се свърза с тези рецептори и затова умората изведнъж ни удари като влак. Сещаш ли се за онези вечери, в които лягаш в леглото и заспиваш за няма и минута? Това се случва, защото двете системи работят в пълен синхрон. Точно когато циркадната система сигнализира на тялото, че е биологична нощ, тогава сънният натиск пък от своя страна е в своя пик. Тогава сънят идва естествено и той е наистина качествен, дълбок и добре възстановяващ.
Паднаха ли батериите на камерата? Да. Следващия ден ли? Да. Същите дрехи ли облякох? Много въпроси задаваш. Концентрирай се. Всяка нощ, между 4 и 6 пъти или на всеки 90 минути, мозъкът ни преминава през 4 различни стадия, като всеки от тях си има своята специфична важна функция. Стадиите се делят на Non-REM, N1, N2 и N3 и REM стадии. През първата половина на нощта доминират Non-REM стадиите, а във втората и половина и с намаляването на аденозиновия натиск, тези фази започват да стават малко по-кратки, малко по-повърхностни и започва да доминира повече REM фазата, като последният цикъл на съня може да е почти изцяло съставен от REM сън. Тоест, самите фази на съня не са равномерно разпределени по време на нощта. Затова, както споменахме по-рано, не е достатъчно да гледаме само абсолютното количество сън, което получаваме всяка нощ. Давам един елементарен пример. Ако стандартно спиш по 8 часа и днес си лягаш в обичайното за теб време, но утре ти се налага да се събудиш 2 часа по-рано. Ти не губиш просто 25% от съня си, тези 2 от 8 часа, а губиш между 60 и 90% от REM фазата на съня си. Защото, както казахме, тя е доста по-концентрирана в втората половина на вечерта, особено в последния цикъл, т.е. последните 90 минути грубо. Ако това се случва често, може да има сериозни негативни последствия. Чисто морфологично самите фази на съня ги различаваме чрез електроенцефалограма, за което спомага един уред, който слагаме на главата. Едни електроди по скалпа се слагат и те отчитат самата честота и амплитудите на мозъчните вълни, които преминават през това време. Така, говорейки за non-REM фазите, е логично да започнем от първия стадий. Това е non-REM стадий 1 или N1 за кратко. N1 е транзиционен стадий. От будно състояние постепенно преминаваме в сън. Трае едва няколко минути, съставлява 5% от общия сън всяка вечер. За него е характерно, че мускулният тонус е все още запазен, дишането продължава да е регулярно. На въпросната електроенцефалограма, бета и понякога алфа вълните, които обичайно се намират при будно състояние, постепенно преминават в тета вълни. Постепенно започва да се освобождава габа. Габата е основният инхибиращ или потискащ невротрансмитер в мозъка. Този така наречен габа отива към ядрата, които поддържат бодрстването. Това са зони, асоциирани с освобождаването на невротрансмитери като хистамин, норепинефрин, серотонин или допамин. Тук човек лесно може да бъде събуден. Фън факт, в този стадий някои хора често получават миопатични спазми. Това са ето тези спазми, които някои хора получават докато заспиват. Доколкото аз съм информиран, не е напълно ясно защо се получават. Една потенциална теория е, че тялото бърка тази постепенна мускулна релаксация с усещането за падане и затова подготвя тялото за приземяване. Едно нещо е сигурно, че това нещо се случва по-често при повишен сънен натиск или при още активна нервна система. При стрес, при прием на кофеин по-късно през деня или пък тежка тренировка по-късно през деня. Non-REM 2 или N2 фазата, това е лекия сън, light sleep. Тази фаза съставлява около 45 до 55% от съня, като е количествено най-доминиращата фаза, поне при възрастни. Тук сърдечната честота и телесната температура постепенно намаляват. За тази фаза са характерни два специфични елемента на електроенцефалограмата. Сънни вретена и К-комплекси. Сънните вретена са изблици с честота от 11 до 16 Hz и продължителност от 0,5 до 3 секунди. Те имат отношение към пластичността и съответно консолидацията или укрепването на паметта. Също така те имат една друга доста важна функция, като спомагат за филтрирането на по-леки или по-незначителни сигнали от околната среда с цел поддържането на съня. Това предотвратява смущенията между протичащите процеси за консолидация на паметта от мозъка и шумовете от околната среда. Вече има доста проучвания, които показват, че на електроенцефалограмата, когато плътността на тези сънни вретена е по-малка, това се свързва с стареене и с по-честата поява на невродегенеративни заболявания. К-комплексите от своя страна, те често се възраждат спонтанно или се предизвикат от звукови или друг тип стимули от околната среда. Те имат подобна функция като вретената за потискане на събуждането. Защитават непрекъснатостта на съня, което, както разбрахме, е нещо доста важно, като отслабват неопасните стимули от външната среда. Като обобщение, функцията на N2 фазата или лекия сън е свързана с потискането на външната стимулация, като използва сънните вретена и К-комплексите и тяхното взаимодействие, за да
създава едни прозорци на реактивация на паметта с цел нейното укрепване като дългосрочна памет. N3 е дълбок или бавновълнов сън. На английски Deep Sleep или Slow Wave Sleep. Този стадий е най-дълбокото ниво на Non-REM съня и съставлява между 15 и 25% от общия сън. Той е значително по-концентриран в първите 2 цикъла на съня. В тази фаза доминират високоамплитудни, нискочестотни осцилации. Това не е толкова важно. По-важно е, че тези осцилации, заедно с сънните вретена, за които говорихме по-рано, подпомагат процесите, които се свързват с реактивацията на паметта, която е складирана в хипокампуса. Хипокампуса е една зона в мозъка, която на практика краткотрайно складира новопостъпилата памет. Временен сторидж на памет. Тези осцилации в entry фазата, заедно с вретената, подпомагат реактивацията на тази наскоро кодирана в хипоталамуса памет и подпомагат укрепването й като дългосрочна памет. Тоест функционалната роля на този стадий е укрепването на декларативната и по-конкретно епизодичната памет. Entry фазата обаче е доста специална. Тя има много други функции. Една от тях е поддържането на синаптичната хомеостаза. Хомеостаза накратко е поддържането на равновесието в една система. В будно състояние тази синаптична активност е много висока в най-различни кортикални невронни вериги. Защо? Защото през деня постоянно поемаме нова информация, особено когато учим нещо ново. Всичко това си има някакъв таван, някакъв капацитет, който се достига един момент. Няма как да учим 72 часа и да очаквам, че ще запомним абсолютно всичко. Тук идва entry фазата на съня, която нормализира именно това. Потиска синаптичната активност в някои зони в мозъка, като по този начин намалява енергоразхода, докарва нещата до изходното им състояние, като по този начин се подобрява насищането на синаптичната пластичност. Тоест, по-просто казано, докато спим в тази entry фаза, се поуспокояват малко нещата, за да може на следващия ден да поемем отново нова информация. Отвъд неврокогницията, може би най-значимата функция на entry фазата на съня е в задвижването на глимфатичната система. Това е периваскуларна система за изчистване на отпадните вещества, натрупани в мозъка. По време на бавно-вълнов сън, ритмични осцилации на норепинефрин позволяват така наречената артериална вазомоция. Това представлява ритмично свиване и отпускане на гладката мускулатура в съдовете, като по този начин се задвижва цереброспиналната течност. Тя преминава в мозъчния интерстициум и по този начин отмива отпадни вещества, като невротоксични протеини, като например амилоид бета или тау, които са много характерни за болест на Алцхаймер. Тези вещества се отмиват към цервикалната лимфна система и в последствие достигат до черния дроб или бъбреците, където се екскретират от организма. Entry фазата на съня има още много други функции. Някои от тях са, например, ендокринната и имунната регулация. Освен да участва в редистрибуцията на имунни клетки в тялото, в тази фаза се случва и 70 до 80% от дневната пулсова секреция на растежен хормон. Една от основните функции на растежния хормон е свързана с анаболните процеси и протеиновия синтез. Затова не случайно някои хора казват, че мускулите се правят докато спиш. Ами прави са. Докато тренираме, създаваме едни микротравмички в мускулните влакна, които в последствие се възстановяват и стават малко по-големи по време на сън. Така, REM фазата на съня, повечето хора са я чували. REM означава Rapid Eye Movement и тази фаза на съня е доста парадоксална на пръв поглед, тъй като мозъчната кора и хипокампуса са изключително активни, докато мускулният тонус на тялото е дълбоко потиснат. Това наистина е едно парадоксално междинно състояние между будност и дълбок сън. На практика какво става? REM фазата създава една виртуална реалност, едно изкуствено преживяване, докато пък мозъчният ствол потиска мускулния тонус и съответно движенията в тялото. Това не е случайно. В тази фаза се случва емоционалната регулация. В този момент имаме директна колаборация между три основни структури. Префронталната кора, която обработва информация, хипокампуса, която временно кодира информация, и амигдалата, която е емоционалният център на лимбичната система. Колаборацията между тези три структури способства за извличането на информационната стойност от емоционалните преживявания, които сме имали през деня. Пример, ако отида в гората и ме подгони мечка, би следвало трайно да извика извода от тази ситуация, а именно, ако те е страх от мечки, не ходи в гората. REM фазата е отговорна именно за това – информационната обработка на емоционалната памет. Ако
Ако си останал до края на клипа, искам да те поздравя първо. Знам, че материята може да е доста суха, скучна, трудна за разбиране. За мен също е трудна за разбиране на моменти. Имам доста да чета в тази посока. Да, важното е от целият клип да разберем, че съня е нещо изключително важно, нещо изключително сложно, не е нещо пасивно, нещо супер строго регулирано и активно като процес е. И не случайно хората са казали, че съня е в основата на всичко. Наистина трябва да започнем с оптимизирането на съня и едва тогава вече да се фокусираме и върху хранене, и върху тренировки и така нататък. Защото дори всичко друго да правим окей, ако съня ни е отвратителен, не просто, че няма да постигнем желаните резултати, ами не искам да плаша никого, но наистина потенцираме риска от развитие на най-различни хронични заболявания, които изключително лесно могат да се предотвратят. Като просто се погрижим за това да спим по-добре. Какво по-хубаво това? Да си спинкаме добре. Благодаря, че гледа това видео. Нямам представа какво трябва да кажа сега. Лайк и subscribe. Сподели с приятел, ако си го сметнал за полезно. И евентуално в следващото видео може да говорим как да оптимизираме съня. Това от мен. Ай, чао!